Анна Мария Дялова в червено очакваме да се качи. Азербайджан, Ингланд, Хънгари, Скотланд, Литвания. В червеният ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Анна Мария Дялова. В синият ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Russia, Алина Кантемирова. Много трудна задача ще има Анна Мария Дялова. Среща номер 263 на ринг А при девойки в категория до 54 килограма. Ето е рускинята, първа Алина Кантемирова. Ето го е нашето момиче в червено. Рефери на срещата, рефери Ален Фоже, Франс, джаджес, Финланд, Израел, треньорка на националките на това европървенство е Светлана Каменова. В червения ъгъл, into the red corner, там е и Петър Лесов. The boxer, representing Romania. Как стигнаха до тук двете съседателки? Нашето момиче е две много трудни с победи, с по 3 на 2 гласа. Първо срещу финландката Джени Раск, а след това на чепър финал е срещу коралата ирландка Кейти Демци. Докато рускинята прегази унгарката Сабина Сабо, 4-1 сарийски гласа, но четвърфиналите се справи с украинката Оксана Закриуская. Със сигурност няма да е лесно, но стискаме палци на Анна Мария Дялова да стане втората финалистка за нашият национален отбор, след като вече имаме Мелек Закифова. При най-леките начало сега на този втори полуфинал в категория до 57 кг. След обедната сесия на предпоследния ден на Еврошампионата за младежи и девойки, Анна Мария Дялова в червено срещу рускинята Алина Кантемирова в синьо. Анна Мария Дялова, възпитаничка на боксов клуб Русе. Определено трябва да внимава за рускинята, която вече успя да вкара един точен удар в главата на нашето момиче. Добре за сега поддържа дистанцията. И така рускинята овладя центъра на ринга, опитва се да контролира главоя. Да, виждам, че е спокоен за сега Петър Лесов. Означава, че и аз съм спокоен. Добре се държи, поне до момента. Анна Мария Дялова. Опасна, опасна е рускинята. Но трябва да й дава възможност да подготвя добре своите атаки. Има достатъчно време и да контрира. Ама сме избрали по-предпазлива тактика за този първи рунд. Дебнат се все още двете съседателки. Ето сега увисна удара тук на Кантемирова, но закъсня да контрира нашето момиче. По-смело трябва да погледне в атакуваш план Дялова. Нормално е за първи рунд, полуфинал, да бъдат малко по-обрани и двете. Отпусне ръката Анна Мария. Все още предпазливо. Имаме тежки и точни попадения, поне до този момент. Дори прекалено предпазливо бих казал. Сега инкасира още едно попадение. За втори път успя тук с дясно круше Кантемирова. Трябва да внимава в защита Анна Мария Дялова. Пропука се на няколко пъти и завърши с удар Кантемирова. Тези последни няколко секунди мисля, че не бяха в наша полза тук. Твърде е рано, разбира се. Има още два рунда. Така че времето е пред Анна Мария Дялова. Въпросът е тя да развие добре своята игра. Сега ще чуя указанията и на националната треньорка, и на Петър Лесов.
то с огромния си опит сигурност може да й помогне много. Също се случва и в лагера на рускинята. Край на почивката, да видим как ще промени играта си. Надявам се към доста по-добро Ана Мария Дялова. Със сигурност има резерви. Отново по-активно започва нейната съперничка. Много лесно допуска удари. Отново два удара на Кантимирова. Трети по разклад и нашето момиче. Сега тя успя да вкара един десен в главата на своята опонентка, но трябва доста повече, ако иска да се класира за финала на Мария Дялова. Със сигурност има респект от съперничката, но все пак сме на полуфинал. Няма какво да губи. Втори раунд. Раунд 2. Тази размяна отново не бе в наша полза. Трябва да се отпусне нашето момиче. Виждате как рускинята вече е свалила гарда. И отново нанесе два удара в главата на русенката. Не върви този втори рунд добре за нас. Лошо от въгъла. Няма много възможности за лавиране там. Българската боксерка трябва да тръгне по-смело напред. Колкото по-бързо го направи, толкова по-добре. Доби самочувствие Кантимирова. Орески са нейните удари. И се изтегля много бързо. Не остава време за контра. Сега добре. Отпусна се малко тук на Мария Дялова. Много един ляв прав попадна обаче на Кантимирова в целта. Да се надяваме, че третия рунд ще бъде нашия. Тъй като първите два определено. Сега отново тясно круше в главата на нашето момиче. Не върви добре тази среща за нашия тим. Инкасираме доста повече удари, отколкото нанасяме. Ето отново тук пропусна втори път. Доста неефективна защита на българката. И сега ще изслуша отброяването и на рефера, макар че е учудена тук на Мария Дялова. Не мисля, че имаше отвъдъчно основание, но и точно в края на този втори рунд, както и в края на първия, доста неприятен край за Ана Мария Дялова. Да се надяваме, че в третия рунд ще хвърли всичко, ще тръгне ва-банк напред и има, разбира се, шансове да стигне до крайният успех, но с по-голямо самочувствие играе нейната противничка Алина Кантемирова с тези убедителни победи в първите си две срещи дава сериозна заявка за финала, докато много трудно. Повтарям още веднъж. Ана Мария Дялова победи в първия кръг финландката Джени Рас с 3 на 2 гласа. Също много трудно с 3 на 2 се надигра и ирландката Кейти Демси. Разбира се, няма да имам нищо против да постигне и трета поредна победа с 3 на 2 нашето момиче. Само и само да стигне до финала на това европейско първенство. Получи необходимите указания от Петър Лесов и от Светлана Каменова. Да се надяваме. Трети и последен рунд. Раунд 3. Че тук нашето момиче вече ще бъде освободено от напрежението. За съжаление, отново два бързи удара инкасира от Кантемирова. Продължава да сипе канонада. Разколебана ми изглежда българската боксерка.
като безмилостно и безпощадно, така бавно и методично, както се казва, Алина Кантемирова трупа точка в актив. Няма за къде да се пази вече. Аут. Трети, последен рунд. Раунд 3. Ето да, точно така трябва да дръгне още малко по-смело напред. Сега много хитро се измъкна тук рускинята, задържа ръката. Най-сетне добро попадение на Ана Мария. Инкасира удар, но това е истината. Тук трябва да... Трябва много по-смело да тръгне напред и да не оставя съперничката си, поеме дъх. В случая отново Кантемирова сега измъкна се оттам от ъгъла. Отново изпряма играта, неофициално предупреждение към двете. Но бих казал, че не издаяхме с предимство в тази размяна. Много по-добре стои руската боксерка на ринга и колкото да ни е приятно, трябва да си признаем, че не може да направи играта си днес Ана Мария Дялова след вече трудни победи. Винаги съм казвал, играеш толкова, колко ти позволи съперника, така че рускинята е определено. От самото начало владя инициативата и разви своята игра, докато Ана Мария Дялова не знам на какво се дължи, но не можахме да я видим в истинската и светлина. Отново ще изслушаме отборяването. След това поредно попадение на Алина Кантемирова. Край на тази среща. Мисля, че няма да я запомним с нещо добро. Да видим се пак каква ще бъде разликата в отсъжданията на съдиите. Радостни са в руския лагер. Поздравяват се. Така че да видим коя ще бъде съперничката на Даниела Голино от Италия в категория до 57 кг. Ана Мария Дялова в червено. Срещу нея Алина Кантемирова от Русия в синия ъгъл. Ще изчакаме официалното решение. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner of points by unanimous decision into the blue corner. The boxer representing Russia, Алина Кантемирова. Единодушно съдийско решение и победа за Алина Кантемирова с 5 на 0 съдийски гласа. Поздрави от Петър Лесов и от Светлана Каменова. Не можа Ана Мария Дялова, но пък нека да я поздравим за това. Ето вижте с какво огромно предимство. 30 на 26 на 25, отново на 26. Алина Кантемирова е втората финалистка в тази категория до 57 кг. А за нашето момиче Ана Мария Дялова остава бронзовото отличие. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision from the blue corner. Все пак адмирации за Ана Мария Дялова. Русенката се пребори за два трудни успеха и ще се задоволи с третото стъпало на почната стълбичка. Сега се насочваме и към следващите полуфинали в категория до 64 кг при девойките. Беларус, Литуения, Спейн, Хунгари, Азербайджан. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Finland, Евелина Тайми. Синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing England, Джема Ричардсон. Среща номер 264 на ринг А при девойки в категория до 60 кг. Bout number 264 on ring A in women's youth lightweight category. Рефер на срещата, Referee Dermot McDermott, Ireland. Judges, Молдова,
Italия, Клайша, Финланд, Румъния. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Нунеа Сатриан. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing the Netherlands, Хусне Калиси. Така всичко е готово за този първи полуфинал в категория до 64 кг, след като преминаха емоциите от двете български участия. Една победа и една загуба в следобедната сесия на предпоследния ден на Еврошампионата. Още веднъж да поздравим Елек Закифова с класирането за финала до 48 кг. За съжаление, Анна Мария Дялова така трябва по-бързо да забрави тази полуфинална среща срещу Алина Кантемирова и след загубата ще се задоволи с бронзовия медал. Сега в червения ъгъл Евелина Тайми от Финландия срещу англичанката Джема Ричардсън в синьо, които ще определят първата финалистка в тази категория. Тук нямахме българско участие. Ето виждате колко остро започва англичанката Джема Ричардсън. Като се разузнават все още в този първи рунд, да спомена, че още две представителки имахме при девойките на това европейско първенство. Далия Райчева в категория до 60 кг и Благовеста Бисерова до 54. Отпаднаха те в началото на шампионата, така че от 4 състезателки, 2 стигнаха до полуфиналите. Първи рунд. Мелек Закифова ще се бие за златото, докато, повтарям още веднъж, Анна Мария Дялова ще се задоволи с бронзовото отличие. Да ви напомня, че в вечерната ни сесия, която ще стартира точно в 18 часа, ще има доста по-сериозно българско присъствие. Шестима наши боксери са на полуфинал, като още първата среща е с българско участие. За съжаление обаче няма как да ви предадем и на двата ринга ще има българско участие. На ринг Б ще бъде Ясен Радев в категория до 52 кг. На ринг А Ергюнал Сабри до 49. След това ще очакваме добро представяне до 56 кг от Николай Маринов. Друга голяма надежда за титла Емирджан Мехмед в категория до 69 кг. Той отново ще бъде на ринг без това. Отново ще се върнем на ринг А да проследим и първия полуфинал в категория до 64 кг. Отново с българско участие Стилян Христов. И последен от нашите участници в предпоследната среща от вечерната сесия ще бъде Николай Зафиров. Категория до 75 кг, така че със сигурност ви очакват интересни моменти в вечерната сесия на B1B Action TV, която стартира още веднъж в 18. Сега обаче продължаваме с двобоите от следобедната сесия при девойките. Наблюдаваме първия полуфинал в категория до 64 кг между финландката Евелина Тайми в червено и британката Джема Ричардсън. Край на първия рунд между тях. Коренно различен стил на боксиране имат и двете. Победителката от тази среща ще се изправи срещу по-добрата от следващия полуфинал. А там една срещу друга ще застанат украинката Амина Булах и германката Штефани фон Берге. Глотка въздух и за представителката на Финландия и за Великобритания. И стече до момента може да окачествим като много добро представянето на нашите национали. Особено при младежите. Доста от тях
взеха участие в първото издание. Втори раунд, раунд 2. Новата верига. Така е Fighting Championship, която се проведе в Кърджали на 17 август. И Регионал Сабри участва там. И Емирджан Мехмед, също и Стиня Христов. Така че направих една много добра генерална репетиция. В арена Спартак. Галата, която отново наблюдавахте на живо в ефира на B1B Action TV. Втори рунд между филманката Евелина Тайни и Джема Ричардсън от Англия. Както казах тук, за съжаление, нямахме българско участие. Защото така имаме, не бих казал проблеми, но няма достатъчно конкурентни съседателки в по тежките категории. И до 75 и плюс 81. Втори рунд, раунд 2. Филанката изглежда малко по-травма, докато англичанката смело върви напред и типичен файтер се опита да нанесе колкото се може повече удари. Ние всички попадат в целта. По-разпиляна е, докато филанката е по-компактна, но също не блести с какви особени качества. Не създава така впечатление за активност Джема Ричардсън. И този втори рунд не можем да го окачествим с някакво превъзходство на някои от двете съседателки. Чувате и така по-редките скандирания. Понамаляха емоциите след двете български участия. Но пък със сигурност всички полуфиналистки в днешния предпоследен ден от Европейското ще дадат всичко от себе си, тъй като сте най-неприятно е да стигнеш до полуфинала и да загубиш. Макар че вече са се осигурили всичките минимум бронзови отличия. Все пак друго е да стъпиш на най-високото стъпало на почната стълбичка. Сега Джема Ричардсън се поактивизира малко в края на този втори рунд. Определено няма да запомним с нищо хубаво този двобой, но двете ще определят първата финалистка в категория до 64 кг. Виждате колко тежко диша представителката на Финландия Евелина Тайми. Така един поглед върху плейлиста за тези полуфинали при девойките прави впечатление, че доста разнородни са. Добро представяне на италианките. Две вече са на финала. Повтаря Америка през Кингяра, която ще срещне нашата Мелек Закифова. До 48 кг. Малко изняващо. Домината са народничка Диана Голинов. Също с 3 на 2 елиминира чекинята Еленка Бернардова. И ще има много тежка задача, да не кажа почти непосилна срещу Арина Кантемирова от Русия. Започва третия рунд между Джема Ричардсън и Евелина Тайми. Другия полуфинал, представители на Украина и на Германия. В следващата категория, която ще наблюдаваме след около 15 минути 75, отново ми представител на Ирландия, на Литва тук, малко изненадващо. Втория полуфинал в тази категория между турска съседателка и Франция и при най-тежките плюс 81 кг в края на следобедната сесия. Украина срещу Румъния и Турция срещу Полша, така че не бих казал, че има някаква доминация на някои от силите при девойките. Second out.
По-скоро приятната изненада е Италия с две финалистки вече. Трети и последен рунд. Раунд 3. Да видим сега дали Джема Ричардсън или Евелина Тайми ще спечели доверието на съдиите. Определено се пестят, не знам за къде. Може би за финала, но за една от двете това ще е последна среща на това първенство. Поредно предупреждение за наведена глава. Този път беше насочено към финалката и Евелина Тайми. Продължава да е по-активна Джема Ричардсън. Мисля, че това ще и донесе успех краен. Никакви емоции в лагера на Финландия. Знаем как изразяват това скандинавците. Продължава да е по-активна в играта с крака и англичанката. Определено един от най-постните полуфинали до момента на това европейско първенство. Края на тази среща. Прави впечатление фейерплей, разбира се, поздрави на противниковия лагер. Тежко диша Джема Ричардсън, но мисля, че е доволна от това, което направи с минимум усилия, може би. Най-вероятно ще видим нейната ръка, но да изчакаме решението на съдиите. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision into the blue corner. The boxer representing England, Джема Ричардсън. Пълно съдийско единодушие. Победителка, първа финалистка в категория до 64 кг. Джема Ричардсън от Англия. Евелина Тайми от Финландия остава с бронзов медал. Да видим каква е разликата. Да, 30 на 26, 29 на 28. Доста доста убедителна победа на Джема Ричардсън, макар че и тя не показва. Среща номер 275 на ринг се класира за финала. Категория до 64 кг. Ринг Б in women's suit light welterweight category. Рефери на срещата, рефери Сандор Баба и Хангари. Judges. Беларус, Полон, очакваме сега на ринга се повед украинката Амина Булах и германката Штефани фон Берге. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner, Nunea Satrian, representing Russia. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Amina Bulak. Синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Germany, Stephanie von Berg. Ето и украинката на вашите екрани, Амина Булак. Среща номер 265 на ринг А при девойки в категория до 60 кг. Баут номер 265 на ринг А in women's youth lightweight category. Рефер на срещата, рефери Николай Янко, Румъния. Judges, Израел, Франс, Латвия, Италия, България. Червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing England, Caroline Sarah Dubois. В синия ъгъл, into the blue corner,
Please welcome the boxer representing Ukraine, Amina Abramova. Всичко е готово за началото на този втори полуфинал в категория до 64 кг, който ще противопостави доста физически здравата украинка Амина Булак в червено срещу германката Штефани фон Берг в синият ъгъл, която е по-висока значително от своята съперничка. Доста по-масивна изглежда украинката. Първи раунд. С оглед на това, че финалистката е Джема Ричардсън от Англия, мисля, че ще видим сега дали ще има предимство победителката от тази среща. С оглед на ръстовото си предходство, предполагам, че германката ще държи на дистанция украинката. Много висока състезателка Штефани фон Берг. С убедителни победи до момента и двете до тази фаза на първенството. Шеста среща от съдълбаната сесия, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки в София. Със сигурност тук очаквам доста по-качествен сблъсък. И така, поне от беглите представи, които добивам, че победителката от тази среща сигурно ще бъде и фаворитка в финалната. Така че се получава нещо като финал преди финала, като горе до 64 кг, където пак повтарям, няма българско участие. Доста по-тежки и по-мощни са ударите на украинката Амина Булак. Разхвърлена обаче и тя, докато обрана германката рядко, но точно се опитва да контрира, най-вече с леви прави. Ето сега видяхте във близката дистанция как украинката успя да излезе с предимство. Напълно нормално с оглед на височината на двете състезателки. По-активна е Булак. Малко е тя да търси и близкия бой. Сега успя отново да кара две попадения в целта и тук видяхме как падна, седна на задните си части Штефани фон Берг. Не бе следствие на удар, но отстъпвайки не успя да разпредели добре тежестта на тялото. Отново ето десен прав, сега и ляв попадат на Амина Булак. Макар и леко, може би да причислим първия рунд в полза на украинката. А може би такава е играта на Штефани фон Берг. Спокойни са в лагера на Бундестима, без излишни емоции. Като виждате, ето украинският наставник и нагледно показва как трябва да действа неговата възпитаничка. А сега видяхме малко раздвижване в лагера на германката. Все пак, щом са достигнали до тази фаза на шампионата, едва ли със случайни боксерки Амина Булак, която със сигурност усеща подкрепата на своите сънародници, една от най-гласовитите украинската агитка тук в столицата. Втори рунд начало, да видим сега Штефани фон Берг дали ще се активизира. Виждате колко устремно започна украинката. Буквално връхлетя, нанася серия от удари и почти всички попаднаха в целта. Много силно начало за Амина Булак. Сега лек прием от борбата тук видяхме.
Сеателката в червено е доста по-агресивна. Предупреждение за нанасене с удар от въпреки страна на ръкавицата. Не позволено. Чудващо пасивна сега германката Штефани фон Берг. Докато продължава да работи, дори в клинчовете, виждате как продължава да нанася се удари. Амина Болак. Със сигурност повече се харесва на непредубедения зрител. Втори рунд. Раунд 2. Докато отново Амина Болак изненада своята съперничка. Отново неофициално предупреждение сега за немската боксерка, която с тези изключително дълги крайници далеч по-подходящо може да узакони своето ръстово превъзходство, да точкува, но в случая не намира правилния подход. Ето отново една добра размяна. Този път и фон Берг успя да вкара. Ето отново от клинча се измъква винаги с удар. С предимство на Мина Болак отново успя. Определено не е от най-добрите защити тази на Штефани фон Берг. А макар и не особено убедително, Мина Болак поне до втория рунд има предимство. Сега се опита така да провокира малко своята съперничка, сваляйки гарда, да я предизвика, но не се хваща на въдицата. Тук Штефани фон Берг. Последни секунди на този втори рунд. Завърши с добро попадение на Болак. Не спират да подкрепят своята сънародничка, украинските зрители тук в столицата. Да видим какво ще ни предложат двете в последния трети рунд в този втори полуфинал в категория до 64 кг. Предстоят ни още 4 полуфинала в следобедната сесия при девойките до 75 кг. Лиса Урурки от Ирландия срещу Габриеле Дия Контайте от Литва. А другата финалистка там ще определят Сена Ердоган от Турция и Талия Брио от Франция. И при най-тежките със сигурност се надявам да има доста емоции. Плюс 81 кг. Second още една украинка Мария Кривони срещу Елена Петри от Румъния и Бусра Исилдар от Турция срещу Мартина Янкелевич от Полша. Трети и последен рунд. Раунд 3. Така че след като може би най-много представители на полуфинал от Украина, след като Олена Иванисова бе надиграна от нашата Мелек Закифова, сега има идеална възможност Амина Болак да стане финалистка, по-късно и нейната сънародничка Мария Кривомис. Да видим обаче дали на същото мнение ще е Штефани фон Берг в синьо, която със сигурност би трябвало да се пораздвижи малко в този последния рунд, ако иска да стигне до финала. И поне в началото започна да го прави на този трети рунд. Отвръща обаче на удара Амина Болак. Без да спира играта рефера от Унгария ги предупреди да вдигнат малко главите. В случай е опасно за украинката, тъй като е доста по-ниска от своята съперничка. Тръгва напред, доста смело. Не винаги се получава. Сега имам един много лек, как бих казал, загатващ аперкът на Штефани фон Берг. Докосна брадичката, но виждате как отговаря
Амина Булат. Трети и последен рунд. Раунд 3. Много пасивна изглежда германската боксерка. Не знам дали това са указания или просто украинката ни дава възможност да разгърне играта си от средна и далечна дистанция, където е силата на високата Штефани фон Берг. Ето отново Амина Булат. По един със сценарий и третия рунда, но усеща може би, че това и носи предимство. Отново една размяна, под която Булат излезе с предимство. Успя да контрира. Някакси недовършени изглеждат атаките на Штефани фон Берг. Отново сега бяха предупредени по-скоро германката. И няма много време, ако иска да промени нещо. Като продължава да налита, така ли не винаги успешно. Амина Булат е много близко до класиране за финала, до категория до 64 кг. Края на тази среща. Да видим сега кого ще предпочитат съдиите. Очаквам това да бъде украинката Амина Булат, но вече станахме свидетели на две изненади, то и двете в полза на Италия. Припомням, че Даниела Голино и Ерика Прескендяро от Италия са две от изненаващите финалистки на това европейско първенство. И докато Даниела Голино едва ли ще има някакви шансове срещу рускинята Нина Кантемирова, по-важно е нашата Мелек Закифова, какво ще направи утре в финала срещу Ерика Прескендяро. Разбира се, очакваме победа с оглед на това, което до момента показва нашето момиче. Да чуем сега. Единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision into the blue corner. The boxer representing Germany, Stefanie von Berg. Ето, с пълно единодушие. Така че не се сбъдна моята прогноза. Втора украинка отпада на полуфиналите. Да видим сега и с каква разлика. Погледнем към таблото. 30 на 27, 27 на 30, 29 на 28. 3 на 2 са риски гласа за Штефани фон Берг.